Здравейте, аз съм Бежен Българиан. Днес с мене Така, аз Джаморе Рети. който след малко пуска клипа, защото забравих. Така. Те забрави. Добре, аз съм си нагласил тайм 1. Играем в... Как се казваш? Ох, чалагва. Аз не съм се променил. Владимир? Тошев. Проблем? Не. Това не ми е истинското име, нали? Да. Истинското ми е Петър Василев. Какво чупиш? Вратата с гова ръка. Чупа врата с врата. Това къщата, която един наш Той го знае, аз снимах с него клип с киш... глей, така, глей. Мастер. С две врати. Не бе, това го щупи. Ох, ще изляза. Айде тая мина. Падам! Айрон. Не знам, че има Ирон. По-когато имам две в мене. Аз трябва ми... Той има броня, защото аз за първи път влизам в този сервер. Чакай да направя блока. Не мога да взема тази крава. Убих я, бе. Не ми даде нищо. Мога да чупа. Оправих. Аз ще убия... Айрон. Как се качва? С блокове. Откъде? От чупване по стената. Как мисля, че аз съм се качвал и слизал там? Не знам. Не, чакай, ей ти кирка. Не слизай. Ей ти кирка да си чупиш само. 9 камъки ще чупи. 9 камъки? Та кирка. Ето ти една лопата. Къде е кирката? 8 трябва да щупиш, не 9, пардон. Добре. Мятам ти една лопата. За какво? Да не чупиш толкова, да ти е... Едно. Да знаеш, не трябва да щупиш, не 8. 8 плюс 3, колко е, Саш? 4, Колко 11, така. Значи чупи 11 камък. Имам 6 камъка. 11 трябва да чупиш още 5. Да. Още едно камък. Имам 11 камъка. Тук има айрон, не искам това айрон. После? Лопата. Нямам. Храна не се лигави. Така. Това под мене. Над мене. Гирата. Не знаеш, че трябва да съберем, за да запълним тази дупка? Коя? Голямата отгоре да запълним. Скелет! Отивам да го бия. Няма да успееш, нямаш меч. Ти ли ще кажеш? Леса. Какво? Потъних. Ма! Къвто бе, много да ми Имаш ли меч? Не, имам лопата. Трепай го, убий го това, бе. Неговата сянка. Дай той за мен стреля, бе. Дай на дебеля. Убий го, ще убия го. Мен не мога да убията по водата. Убия го. Кокали. Нямам храна. Да имаш храна? Имам зомби флеш. Дай. Чакай първо аз на храна. Аз съм на малко. И аз. Имам да ти дам. Имаш и една каска да видиш. Имам каска. Имам всъщност какво ти дам като броня малка. Фенси. Какво ми даде? Буташ. Айде се бием едно в едно. Айде не. Ние сме с еднакви скинове. Сега го забелязах. Притиш на мухата цеце. Виж. Аз съм мухата цеце. И от сега ми дай храна. Събрали за печка? Да, има 11. Ама то ми трябва да... Не бе, май тъпате. Аз ще докато изпъка храната, отиди и събирай дърт. Отивам и тук ще изкопая това. Така, гръмнало ли е нещо? Да. Крипер. Нямаме, чакай, аз ще излеми 8 камък за фурна. Имам 8 камъка. Дай 11. Имам 11 камъка. Не чупи тук, бе! И там има планина, аз чупи нея. Добре, това го запълни. Аз ще го запълня, имам дърт себе си. Дръж. Мръдни се. Трябва да включа биенето. Чакай. Ето е включено, аз мога да те бия. Дай. Чакай си фърля хопа. Скриншот. Как беше геймлист? Аз те ударих. Защо мен биеш? Защо не мога да ударя? Тук видях кокошка. И прасе. Не ги... Убили ги. Не. Уби кокошката. Не съм, ето я.
Я. Така стои, жива е. Гледаме, даже ето го вишиваното прасе. Не искам храна просто. Аз съм на една, две... Сега ще ти Може дам. ли храна? Чакай, събери 8, дай ми 11 камик. Дръж. И събери още 8 и тогава ще направя храна. Ето ти 8 камик. Опа. Това е лопатата, не я пипай. Ето си лопатата. Ох, ето ти едно камик. Нямам кирка, ти имаш кирка. Дръж го. Ето го, взимай го тук. Ето. Взели го? Дай ми още камик. Аре, бе, бати, тук ще го щупя. Трябва да си фърля пак лопатата. Дръж, фърлих го. Сега искам храна. Чакай. Аз съм на минус 1, 2, 3, 4, Никой не се 6, интересува от тебе. Да, бе. Сега ще трябва да отидеш да събереш 8 камък. Сигурно те е стреснало печката. Не. Какво? Щях да падна. Става нощ ли? Колко камък викаш? 8. Бързо събирай, че става нощ. Ние на какво играме? На нормал ли? 2, 3, На нормал или на нормал играме и няма да го пробвам. 5, 6. Аз Кико го катаеха на нормал. Така. Ето го. Взех го. И идвам. Катера се вече. Дръсти. Ау. Половин сърце. Идвай бързо нагоре. Тапанар. Сега не да взема храната преди тебе да излям. Не. Защото аз нямам храна. Аз съм на половин сърце. Аз тут паднах Накрая ти да паднеш. Я, Викай! 3 пиленца. 2 ти давам. Добре, ям 2 и ще хвърля едно. Ще ми го в печката. Ще го оставя аз в печката. Да, и още съм на половин сърце. И на колко... Я видя. На колко бучета си? Не виждам от този надпис. На 2 май. Дай го. Дръж. Ау. Айта ми. Я. Нямаш пиле в тебе. Имам ето. Да, аз натиснах Project Item-а. Само бронята ти не се... Оправи си брайтнеса. Нямам броня. В мене спокойно оправи си брайтнеса, бе. Добре, да оправям си го. Аз ти го оправям. Добре, да оправя ми го. Не дам на той, тук къде е? Keyboard и маус? Ние това е. Кой направи? Това го направи на 0. Давай, то. Опа. Айде. Здрасти. Остана ти в печката айтемите. В печката. Опа, не мога в печката. Нямаме и чест. Имам аз такова. Какво? Дай ми ги. Дръж. Мами, сега ще отида за дърво. Апа, метнах си опатата. Защо си мяташ само лопатата, бе? Защото камъкът е труден. Тихо. Така? Колко ли? За какво са ми? За подарък. Колко си некадърен. Дай пилеса. Пилето ти го дадох. Ау. Къде е? Не знам, но ти го дадох. Няма пиле. Няма такова нещо пира в мен. Аз сега ти го изяде. Как ме лъжеш ли ме наричаш? Не! Оправи си гайда. Така беше добре. Ето тук. Много ти е малко, дай да ти го оправя.
Ще го направя по-голямо. Да. Лопата. Той сам не може да прави настройките. Да, не мога, защото не съм играл от 1000 години. И да. Пък ли е малко? Факов. Много къде телефон имаш? Знам. Добре. Видео. О, Сега как е? Чакай, я да си ги оправя. дръж си го. Задръж си го. Не мога да го отворя това. Отворих. Да направя ли вече 7 водни? Отивам за дърво. Чакай да ти дам. Добре, и после отивам за дърво. Да, я айрана. Какъв айрон? Не ги изкопали айрана? Не, нямам кирка. Аха. Аз ще отида за дърво. Ти Аз ще нямаш отида брадва. за дърво, за Чакай. нищо. Аз съм хатата. Чакай ме, и аз идвам. Аз ще летя с колата. Аре, само ще лигавиш. Това е 4 блока, не мога да го скочиш. Състави да излязат скелет, крипър, зомби, 2 скелета. Ние на кой играме? Ти вече го каза на На нормал. нормал. Чай да го пусна на хат. А какво? Чао! Зомби и крипър! Аз ли Това пресъм изплаш. Бе, ти намалиш даха, бе. Зомби. Ей, зомби. Да, зомби. Зомби. Това ме удари. Това пак ме удари. Парай да. Зомби. Пусна ми айрон. Който ще ми го дадеш. Да, бе. Искам да направя айрон кирка. Добре. Имам 2 айрон в себе си. Чакай, се оглеждам към мене да няма някакъв крипър. Тук така лекичко. Зомби ли видях? Да, зомби. Често ти оставам неща. Зомби пигмен. Няма, не е зомби пигмент. Аз пък зомби пигмен. Зомби вилиджър. Запази го! Не го убивай! Добре. Скри го в някоя дупка. Да. Добре, айде, изкачи на... Пак се качи в къщата, забравих, че те... И зомби пак, рип. Зомби пак в къщата. Аз съм да съм някакъв... Кико направи едно къща, в което може да се качат неща в къщата. Кико направи? На едно нещо, което хората, зомбитата, може да се качат в къщата. Или аз, не знам. Също, някой го е направил. Да ми е бронята. Това добре или зле? Много зле, защото мога всичко да скочи в къщата. Тим да го щупа. Той Кико си е Кико, бе. Здрасте. Там е в чест. Имаме ли чест? Да, в чест имаш неща. Яко. Аз ще оставя и някакви неща. А те откъде са се качили? Горе, паят. Аз там това айрон тук. Няма откъде да се качат. Палнали са се вътре, защото не е осветено. Зомби вилджер, сега ще го закопая. Чука се по вратата, имаме гости. Кой? Той мен гледа. Защо мен? Чакай, направи дупка, ще направя дупка и го вкарай в нея. Ау. Айде, да малко да влезе в дупката. Бронята ми. Тя е тук, аз следим. Яй. Айде. За малко да го удара. Умирам. Аз правя дупката. Какво направи? Умрях. Аз пак дам в дупката. Serious ми. Аз съм зомби. Той умрял ли още? А не, ето гледаме. Сега аз бързо. Бързо. Вкарвай го в шума. Как? Удари го с ръка. Пак. Той лети. Ти си виновен. Аз не съм казал няколко пъти. Казах пак. Казах 3 пъти пак. 3 пъти беше достатъчно с лопата, която има едно ден да го бъде. Къде си нещата? Може да го направим в вилджери. Тук видях само твоята броня. Моята е в тебе, дай. Ще видя в чест. Честовете нещо в тази версия са много лагави. Ето, това е твой, и това е твой, и това е твой, това и това. Благодаря. Искаш енчантати неща? Да.
За твоите. Добре, оставям ги в че... Опа, стой, че се облякох. Що, моите фенси ли са? Да, искам да съм гол. Ето ти честплейта. Моите бяха по-щупени за това. Седно. А ти откъде ги намери? От зомби и от скелети. Вече в тази версия е задължително, като умре нещо от броня, да ти ги даде всичко. Къде има нещо с броня? Трябва да се хващаме за покрива. Аз мога да направя, ако намерим спаунър. На хард ли е още? Да. Продължава. Окей, Дай ми остави едното го на айрон. хард. В честа е. Добре. Какво е това? Кое? Тази хубава картинка. Не съм, това е природно спалната. Да, бе, да. Да, наистина. Природно спалната. Каква е тази дупка? Не съм я пипала. Коя е тази? Да. Това е под къщата. Не. Събирай дърто там, само напред да копай. Това може ни... Затвори.